време е професионал. Добре, сега продължаваме с болен терапията. И после ние ще ви разкаже другите неща, които не се видяха и бяха зад камера. Нашето тяло търси вариант да се... да минимизира разхода на енергия. И в момента, в който ние трябва да се изправим вече, то трябва да може да се адаптира. Но ние не му даме толкова време. Затова бичовете на 21 век, обездвижването. Е, добре, нали пък казва, че за една дискова херния не е много добре и прекомерното движение. Тя трябва да се пази така умерено, да се подхожда към нея. Ако погледнем дисковата херния във времето, ние винаги разглеждаме в нашата система здравеопазване, понеже така ни е организирана и специалистите са в явно така икономически изгодно на системата. Ние отиваме вече при доктора, виждаме пращане на скенер и виждаме... Ти говориш за една превенция в самото начало, че искам да видим едно видео, което ти правилно разбиране за... Само да видим и видеото, което Радослав Радулов ни е дал, той ще го коментира. Това, което случва под кожата всъщност, това е фасцията, чрез микроскоп наживо. Всъщност това е един филм на Гилбъртов. Има и доста по-дълги клипчета. Какво представлява? Просто това всички тези колагенови структури, които имат една фрактална решетка, при която е изградено от теглещи и компресивни елементи. И всъщност това нещо създава този невероятен потенциал в нашето тяло да се разтяга, знаете какво случва с женската отрова съответно и колко бързо се възстановява. Или пък всички от тези стресови реакции, при които ние мобилизираме. А самата еластичност на тъканите, ти как я постигаш? Чрез специални упражнения, специален масаж? Защото говорим за един... Да, напълно разбирам въпрос. Значи, това, което постигаме чрез болен терапията, и това е основният принцип на болен терапията, е чрез създаване на много нежно движение на определени възлови точки в тялото, където се натрупва повече напрежение, да речем в лобалния дял или в торакалния, там където има повече напрежение на теглещите елементи. Извършки тези така наречени болен движения, които са много елегантни, с тях ние успяваме да освободим част от структури на повърхностната фасция или на съединителна тъкан, която покрива нашето тяло като един балон. Изострения, да речем, изострената фаза на дископатията. Възможно ли да се прилага тази терапия? Определено, да, и в общия случай. Това противоречи малко с конвенционалните методи, защото те казват, че точно в този период не е добре по никакъв начин да се прилага каквото и да било. Последния брой на миналата година на едно списание, може ли да го кажем в България? Men's Health има статия, която е заглавена всичко, което знаем за мускулите, не е вярно. Нека всеки, който се съмнява, прочете. В момента в най-големите университети и се правят конгреси на тема, ако напишете фасция ресърч. Тоест за тебе няма проблем да се прилага в една обострена фаза? Не само, че няма проблема, могат да се видят освобождаванията на структурите и подобряване на походката, на редуциране на болката, буквално за 10-12 часа човек почва да се движи. Но това не означава, че неговия дих се е върнал на място си, структурите са се възстановили и всичко е изчезнало. Не. Но редуцирайки болка, ние прекъсваме един друг процес. Процес, цикъл, който е болка, контракция, болка. И чрез това нещо всъщност ние можем да почнем да демоделираме тялото към неговия потенциален баланс, тъй като все пак всяко тяло се амортизира с времето. Много според мен бяхме полезни с това видео. Имаше много отзиви, много звъняха и в редакцията, и на телефона, и във Фейсбук писаха много, дадахме координатите. Ако още някой иска да ги намери, по-надолу в страницата ни във Фейсбук, ще може да ги намери. Лошото е, че е много съкратено времето според мен в студиото, защото ние имаше среща около 3 часа с Радослав Радулов, за да може да навлезе в темата и да се обясни точно за какво става въпрос. Той държеше аз да го разбера, не просто да го предам и да остава снимките, да напиша сценарий, да напише 10 въпроса, но аз да го разбера, да вникна в темата и да съм много... Той казваше, чакай, сега на теб трябва да ти обясня. И сега какво разбрах от целият този разговор? От обстойния разговор, който проведохме с него, това, че трябва да се ходи много. Това са, той каза, двете най-важни неща. Ходене и вода, прием на много вода. От литър до два, не по-малко, по никакъв начин. И четах на някои различни места, се така запознах, че трябвало да бъде изворна. Доколко е така... Чуника Луянчев, а не като теб по 2 часа. По 2 часа да стоиш на стола и да не мърдаш. Да, наистина трябва да има движение. Да. Също така хората, които, примерно шофьорите, тираджиите, тези хора са по-склонни към проблеми с кръста и с болки в кръста, защото те са
под едно и също напрежение. Отличен жест и пижама в бележника. Да, запознахме се и мисля, че бяхме полезни зрителите. Беше нещо, което... Сега, другата седмица няма как да ви обявим еко-рубриката на Ирена. Тя приключи тази седмица, но беше наистина много интересна. Имаме седмица на любовта, която подготвяме. Много любов ще строим. Ще има и двойки и така нататък. Не само любовта, и младостта. И младостта. С различни методи, как да се подмладят хората, за да могат да бъдат обичани още повече. Още повече. Ще има най-екстремните методи, които си прилагат, да речем, кой естествено, холивудските звезди и въобще звездите. Също така ще ви предложим неща, които се случват и тук в България. Наистина са много ефикасни. Сега не знам дали ще успеете от 11 до 14 рязко да се разкрасите, но поне ще ви дадем идеи за това. Видяхте ли, че не е страшно? Не е страшно, да. Ето така, че честит дебют. Въобще ред колегията, както се казва на Слави, ряпа да яде. Така, поздрави! Поздрави от екипа. Сега, аз обаче имам една друга идея. Много добре ни се получават тези петъци, страхотно е, но мисля един от петъците да хване момчетата, Памбос и Златин, заедно с операторите, цялата тая мъжка дружина, която виждате тук. Студиото е тяхно, ние отпрашваме на някъде. Добре, ще гледаме малко и те да застанат. Мъжката част от екипа. Те останаха в сянка, наистина. Се пак. Ами това беше. Бъдете с нас и другата седмица, приятели, на Денят отблизо. Останете сега с програмата на БНТ. Чао!